Анабел беше млада жена от града, която търсеше ново начало. След трудни времена и загуби, тя реши да се премести в малко селце, сгушено в подножието на величествена планина. Селените я посрещнаха с недоверие, но Анабел бързо спечели сърцата им с добротата и упоритостта си. Селото носеше магия, но и тъга. Планината, която някога била дом на вълшебния камък, сега била заплашена от разрушение. Легендите разказваха, че камъкът притежава силата да защитава селото от зли сили, но зъл магиосник, завладял сърцето на планината, искал да го унищожи. Анабел, чувайки за тази заплаха, реши да помогне на селяните. Тя започна да се среща с местните, за да научи повече за историята на планината и за магиосника. Сред тях беше старият мъдрец Илия, който знаеше много за древните легенди. Той разказа на Анабел за вълшебния камък и как единствено истинската добродетел може да го спаси. Анабел осъзна, че трябва да събере смелост и да се изправи срещу магиосника. С помощта на селяните Анабел организира план за спасяване на планината. Те събраха цветя, които растяха само на върха, и направиха амулети, за да защитят селото. В нощта на пълнолунието Анабел и селяните се отправиха към планината, готови да се изправят пред злото. Когато стигнаха до върха, те откриха магиосника, ограден от тъмен облак. Анабел, без да се колебае, се приближи и те изправи пред него. "Не можем да те оставим да унищожиш нашия дом", извика тя. Магиосникът се засмя, но в този момент Анабел вдигна амулета, изработен от светята. Светлината му освети тъмнината около тях. Силата на добродетелта и вярата на селяните се събраха и с един мощен взрив магиосникът беше победен. Планината възвърна своята красота, а вълшебният камък блестеше отново, излъчвайки мир и защита. Селото беше спасено, а Анабел стана част от тяхната история. Тя остана в селото, където откри ново семейство и нова цел. Заедно с местните, те се грижиха за планината и вълшебния камък, а Анабел разказваше на децата за смелостта и добротата, които спасиха техния дом.